Здравейте! Представям ви базов хотел по програмата на Abax почивка в Римини. Хотел Residence. Хотелът предлага изхранване на закуска и вечеря с вино и вода. Разположен е в близост до необятните плажове на курорта Римини и по-точно в Белария. Разполага с отлични условия за комфорт и почивка. Плувният басейн, сауната и джакузито са едни от основните услуги за пълен релакс. Хотелът предлага 38 стаи за настаняване. Всички разполагат с баня, тераса, климатик и минибар. Стаите са тихи, добре обзаведени и са предпоставка за една чудесна почивка. Лоби бара и рецепцията обслужват своите гости 24 часа, а любезният персонал е винаги готов да отговори на всички ваши въпроси. Плувният басейн е тих и спокоен, водата се поддържа всеки ден. В близост до хотела има чудесни алеи за разходка, шопинг, кафе и всичко, от което се нуждаете. Страхотните плажове на Белария са пясъчни и удобни за семейства с деца. Не пропускайте да посетите и чудесните екскурзии до Сан Марино, Венеция, Флоренция или Равена. Заповядайте в Римини с Abax, вашият надежден и лоялен партньор.